Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that soul sweet like honey, don't need no talking, just need your body. За втория плогинг от нашата верига от 12 спортно-екологични събития избрахме да почистим плажовете между хижа Черноморец и Паша дере. Едно вълшебно място в околностите на град Варна. Това е едно традиционно почистване, което вече повече от четвърт век се прави от туристическо дружество Родни Балкани. Такива почиствания ще има и в следващите месеци. Каня ви на нашите следващи плогинги.